4. Бизнес блок, здравей! Абе, колко ще даде Жорж Ганчев за това? 6-300. Какво му плащаш? Без пари, човещинка. С този чуп. Какво пише тук? Преди това дечица са все пак. Гримьорна. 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 Аре, На. Гримьорна.
няма да забележите празния стол. Ще допушат цигарата, облегнат на ъгъла, светец на 20 век, с луминесцентен ореол. Но още дълго ще чувам как прозвънват чашите ви. От допира ви ще пробягва в тялото ми електричество. В забранени области пак ще се ровя с безстрашие и ще любя момичето си открито и неприлично. Само вече няма да слушам все същия рок-н-рол. И няма да бягам от същността си заради псевдоидеи. Да се самоубия мога и без алкохол. Мога и да живея без обич на кредит. Отивам другаде, за да чакам друга дъждовна нощ. Пак ще пуша опрям на отвесните водни нишки. Вие за жертвата ми не давате пук над грош. А аз за вас съм готов на всичко. Върху асфалта листим тихо. Аз. Безумно сложен иероглиф. Сам с песачинка в маратонката. Болезнен спомен за земята, когато я отъждествявам цялата с асфалта. И той каза: често срещах твоите сънища, които си забравяла на всеки кръстопът. И каза още: разпознавах сянката ти, граждана в мостове и чешми, строени от любов и грях. И тя отвърна: догони ме. И от чешмите пий вода. Влюбвай се в реките под мостовете и сънищата ми сънувай. И той каза: ще напиша стихове и в тях ще те догонвам и откривам, ще ти изпускам и отново ще те губя. И каза още: ще си спомня очите ти какви са и косите. Но споменът ще поверя на зимата. Неистово ще си го искам после от пролетта, от лятото, от есента. И тя отвърна: мое е безсмъртието и аз ще го раздам, частица по частица. Но спирай всеки среща. Помоли се. И той каза и затича. И аз го чух, че е задъхан. Живеем все по-разкъсани от малки изневери. Езичници новопокръстени под заплахата на револвера. Или в наследство получили неудобна религия, трябва истините да учим от забранените книги. Разрушени от времето храмове се принасяме в жертва. Утре може и да ни няма. Утре всички ще бъдем древност. Затова богохулствайте искрено. И искрено се молете. Нека бунтът до дъно изтисква сърцата ви и домовете, докато най-после се пръснат. И от нас остават поверия. Езичници новопокръстени от заплахата на револвера.
с момичета срещаме, скоро ги любим. Ласки пълни с умора. После бавно ги губим. Бавно ги губим и бавно по-мъжки пасуваме. Бързо, мои момичета! И стари снимки в албума. Скорости, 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 бира с умора. Стари и нови момичета. И любов без история. Погледът ти, скалпъл, се плъзна остро по. Разряза го и от откритото сърце изплува дракон. Зали опашка, сякаш пусна корен в сушата и се превърна в дракон. И аз видях, че по гърба му са цъфтели катедрали. Повехме ли се после? От умора си. Знание. И би дълбоко скалпала във времето, за да не се висиш. Здравият градеж, като ти се каже. И се превърнах в кръст. И ме разпят. И се вградих завинаги. Отплувалите разстояния на храм от ден от теб. И с теб. А скалпелът променяше пространството. Аз съм духът на дракона, ти отваряш прозорец след прозорец, за да виждам, чувам и усетих, че камъкът около мене диша. Жив е.
Ти си отиде после, изгуби се, защото знаеш. Никой не благодари на Демиурга. Не е от китаристът заключил се в стаята си. И го грабили разни пиячи на звуци. То тогава да свириш, хич даже не е занаят. Но нищо. По-добре е, отколкото празен да скитиш из улиците. Иначе всичко е вред. По стената съседите блъскат. Някой отдолу форсира мотора си, струните не но заглуши. Едно момиче от няколко часа седи и те чака на стълбите. Ако излезеш при него, магията ще се разруши. И мотора ревящ и уния глупаци съседите и нищо вън. Събери, ще след тръпнеш тежици. Само в музиката си с истински живи хора се срещаш. И целувай по-бързо момичето, че сега ще ти дойде полиция. Да те пита какъв си, кой си. Ще ти състави стандартен акт. Нарушаваш съня на хората да почиват след работа пречиш. Докато подписваш китарата с един невъзможен такт. Минават момиче, съседи, полиция и човечество. Албания в сърцето ми. Даже на друго парче сега. Иво, разместване. Ай си, тирве, обръзнахте ми вече. Трай си се. Аз направо от как съм дошъл. А?
Коя жена беше при мен тази нощ? Помня, никога не съм бил толкова лош. Помня, никога не съм бил толкова добър. Тъвах, потъвах, като в смърт. И бях мъртъв до сутринта. И не помня лице, но помня врата, която ме оставяше сам. Бавно. Кълна се чука, ще си ми направят. И тогава дочух зад гърба си. Това момче се погуби. Трупи се. Но на рамото ми вече не тежеше кръстът ти, Алиса. Аз отдавна го хвърлих. И тебе, и всичко. За да те забрави духът, спиртосвам тяло. Щом напуснах твоят свят, самолично струших огледалото. Само че другият, моят свят, е изпит. Да не темосам и до дума изписа. Не трябваше да ме оставиш недоубит, Алиса. Господи, видях как пали моето момиче тъмничка свещичка пред света си. Носъкът бавно и на сълзи се стичаше. Докато свърши огъня и угасна живец. И прегърнах тогава момичето и се запалих като мощеница в олтара на вятър. И трептя пред него живецът ми, докато то ме галеше. И както ме галеше, тръгна след моя приятел. Но не угаснах, Господи. И не знам да благодаря ли. Нагърчи се тялото ми като свещ на криво запалена. И не се ли напълни света с добри самаряните и аз да навличам тия одежди, отдавна забравени? По-добре да поставя сребърник в кутията пред иконата и да тръгна да търся друго момиче и приятели за убиване. Пусне Каин по пътищата, като брат да ме гони и да ме угаси. Прости му, докато гледа как восъкът ми изтива.
Това е наистина край на нещо, приятелю. Открехват се вратите, ти минаваш оттатък, приятелю. Така и не те догоних в бясната надпревара. Аз към морето, ти Бог знае на къде. Към измислен град с заглавие, звучащо като докосване на маратонки по мокър асфалт. Или като кратък музикален пасаж. Така подобен на смях през сълзи. Но вратите са вече широко отворени. Ти минаваш оттатък, приятелю. И те заклевам. Чакай ме на път. Твой Робърт Лей. Не на кръст, на миналото разпнат, аз се моля. Безумно пропилян живот, бездарно изиграна роля. Въртя едни и същи сънища. По Зигмунд Фройд. Минавам през смъртта с алкохол. Аплодисменти? Бис? Овации? Мъртъв гладиатор под нозете. Драги зрители, хареса ли ви моята атракция? Аз си отивам без поклон. Пустете. Няма? Къде си ми пълта? Няма ми пълта? Къде си ми пълта? Няма? Иди ми скри пълта. Това е това. Не та, бе. Думите сте няма. Кой ми се? Взимай, не се пусне повече. Аз да става. Аз после ли го сега, бе, ти какво? Някой ми скри пълта? Иди ми скри пълта. Пещерас! Аре! Ало, Валета! Аз не удрям, аз свирам. Добре. Бак ти тъпите гунари, ужас! Тъпи копелец, не? Сепец, не? Раз, два, три, четири!
Борис? Седи. Нямам. Без чет. Да. Другарки, аз правя един матч. Ицо, кой беше това? Какъв е това Ицо бажат по? Аре, от бърз. Аре, си пробва. Може. Да свали, какво ще се... Един друг спорт. Нали? Гърми ми. Чушненка? Дъчица за все пак. Пиш ли се, няма пиш? Бе свали, какво му плащаш? Това? Шофьор с локомотив, по. Ама аз имам. Ето си пеш. Какво ще ви гора, бе? Простак съм. Пак ми първи. Той пък мисля да се зарадва, че е простак и ваци. Голяма работа е тази интелигенция, ужас. Улицата пак избяга. Все не мога да я стигна. А тя ме водила към кръчмата, избързала, за да запази маса. Когато влязох, бегло поглед вдигна, посочи ми с очи, че кръчмата за двама ни е ясна. Но седнах. Поразбутах с лакти, алкохолиците задрямали на стол по трима. Шкембето на кръчмаря се затресе в смях и инфаркт. Мицо! Ела покажи! И улицата не успя да скрие усмивката под грима. А мъглата се превръщаше в палач за старите фенери. Смъртта им бе сигналът, който чакахме, за да се уметем. От студ под капишона на мъглата почнах да треперя и улицата ме загърна в умореното утро. Той ме заведе вкъщи. Кашляйки от старост, каза: лека нощ. И си отиде. Без да се обръща. Чух улицата как прибира чадата си на тротуара. И завидях я. После легнах в празната отдавна къща. Художник, покажи ми символа на града, ако не си ти самия. Служи мен. Служи момичето, което не иска да бъде мое. Той град има зелено. Слава на твоята четка! Не само в черно и бяло, а често го виждам такъв. Слава на твоя молив! И към града тръгва гората, става кафяв, и пада небето и става син. Слава на твоя поглед! А в града има го хора. Топи сърцето ми. Познавам цвета на кръвта. Слава на твоите вени! Художник, градът е родината. Нелепата ми измислица. Моят кошмар на лято. Ти я събираш в едно. Разпръснато. Голямото й огледало начупваш и го лепиш отново. Родина калейдоскоп. Слава тебе, художник! Слава тебе! Ти си символът на града. И той е. И той си. Ти. Тук е нещо консерватория по зимото. Страхотен проект. Те заради
тия 3 реда той получи Нобелова награда. Човек е сам върху сърцето на земята. Пронизан от етнически слънчев лъч и неусетно падната черта. Аз тичам към онази земна половина, където сега е нощ. И границата е невидима. Конец опънат от палово хлапен път. Препъвам се веднъж. Така ли ще остана в ничията зона? И колко дълго трябва, за да се превърнат посоките в загадка за очите? Посоките. Посоките размиха границата, скъсан конецът. Положил тъмно тяло на родопски връх, битник слуша And she is buying the stairway to heaven. Пъстрият родопчанин в бетонния хотел се огражда от града с Айде слънце, зайде, на не мори, айде, зайде, мегю две планини. И някъде по пътя, по пътеката аз. Тичам, тичам, тичам. Втори път се спъвам и разбирам. Гол ли е кралят? Не са шибачите виновни. Да остана тук, да замина, да остана тук, да замина. Ще изчезна някъде. Ще се свия в улиците. И ще изтече като дъжд сърцето ми на ръждиви капки. Отивам на край света, тук съм завинаги. Тук с черни мисли, там с чувства подстригани. Малък принце, обичай си розата. Умните пращат срещу и танкове. Гъвкави вериги в тържествен парад, като измислени в гланцови улици. Натрошена, луната зад най-нелепите облаци свряна застина. Да остана тук, да замина, да остана тук, да замина. Ще изчезна някъде. Ще се свия в улиците.
Дай нещо само. Нещо честно. Какво ще видите? А Това какво? трябваше да го Какво сол? Що? Сол и 5 четвърта. Кой сол, бе? Кой е този сол? Там ще минем на 3 четвърта. Айде, 3/4 от сол. Не, няма проблем. Съм се И какво ще видите? Моцарт, нали имаше година на Моцарт? Какви са тези усили на Моцарт? Това е глупост и година, Моцарт, това е... Добре, сега Просто някакви музикални къщи. Потъвам в сърцето на вятъра, тъжно хвърчило летящо разпятие. Страх ме, що ми задърпа въженцето. Родино, свободата ми продала безценица. Сърцето на вятъра без граници. Късам въжето и се удрям в решетката. Хвърчило разпятие, око безумие с разтворена бял свободец. Родино, дръж ме, дърпай въженцето! Значи, има един приятел, който пристигнал от много далече. Приколил е на поне половината свят. Само и само за да се убеди, че човек може да живее навсякъде, но никъде не му е родината, но абсолютно никъде. Освен там, където е родината си. Прекрасен човек, с когото ще регистрираме някой ден заедно. Болен Лафер. Сърцето се откъсна, бавно падане, вратата е изкъртена. Добър вечер. На мъртвите носят. Чужденец, добър вечер. Държат един изград, мъртвите нямат кораби, но и ти имаш пристанище. Случайни градове, разплътни всеки. Той ми
обикалят с тебе под ръка безотчастни и измислени екскурзоводи. По бледи улици и зли площади, които носят белезите на досада. И после рухват с цялата си свръхчовешка тежест върху твоите нощи и ги разбиват на еднакви часове, минути и секунди. Случайни градове, жестоки сенки. Те няма да ти заменят момичета. Истински и осезаеми. С реални чувства и целувки без цена. И от мечта има любов и има смисъл. В случайните си градове прелистваш каталог на всички кръчми и сам добавяш някоя понякога, но виното, което пиеш, не е слънце. И тютюневите облаци не носят дъжд. Те са кошмар и няма никога да те спасят. Но ти отдавна всичко си пресметнал и си съставил таблица на километрите до своите случайни градове. Всяко чувство си превърнал в скорост. Приел си разстоянията за религия с икони, пътни карти и асфалтови полтаи. Отдавна всичко си пресметнал. Прахът по пътищата към морето и градовете между тебе и морето и безпътните екскурзоводи в градовете. Но този кръг не се нарича свобода. И в бягството от никъде към никъде. Аз мисля, че към себе си дори от километрите създаваш рамка. А всъщност искаш да е подиум, джем сешън и аплодисменти и бяхнал саксофонно соло да бъдеш джаз. Ни повече, нито по-малко. Тегачо на самотни час. Всъщност време да окачим. Да окача. Помниш ли, приятелче, стъпкано и изстъпвано. Ти добре се допълваше с моите мускули. Колко удръжно наместа? Колко наместа? Колко изпуска? Айде си. Да не се вайкам като църква. Помниш ли как се смееха? Били сме лумпи. И подиграваха с късаните ти окасени отдавна ръкави. А ние нощувахме в улици и пътешествахме в чужди култури. След малко. Имахме избор между свободата и необходимостта да бъдем други. Стига вече. Все в бягство. Роля към роля и към себе си. Всеки чужди пътища, чужди жени и приятелства. Време поемаш мускулите на племенника. Пази го от нашите грешки и елементарните предателства. Пази го. Точно толкова млад, колкото пазеше мен. Точно толкова силен. И наивен. И безумно добър. Беше ми хубаво с теб. Ти беше част от моите дете. Тъй да бъде. Амин. До ехтошаре. Църковният ангел висеше високо над сградата. Отдолу завиждаха хората на каменните му крила. Аз не завиждах дивият ангел на автострадите. Щом докоснах за пръв път асфалта ми поникнаха колела и се завъртях хоризонта отдавна изтъркана плоча. Образите и хукнах, полудяла и кличка и се вплиха дълбоко в пейзажа очите ми. Там ги лежала наточени. Но опряха морето, което пътища и реки се сличат. Тогава се върнах, спрях се,
от ангела камен. Разбрах и почувствах хората, кланящи се на могъщите му крила. Беше късно за мен. Автострадният ангел отпадна от състезанието. Беше късно за мен. Автострадният ангел прегазен от собствените си колела. Коразов! Мицо, ти ли си? Погледни Карлович. Голяма съм гъл. Не ме жал. Сега ще ви попея малко. Изчезнете! Изчезвай от тук! Само локо плъв! Изчезвай, бе! Щита правата на детето. Батон. Тук ще
Еманципацията. Изчезвай! Ало, туднари гадни! Пак ти копелето, ужас, ужас, ужас. Вървете си! Моя свят. Студено беше вашето време. Вместо дете за това, че ви обичах най-краткия сезон. Казвам за Богом, преди да съм изрекал и два пъти довиждане. А вие хвърляйте след мене църкви, дюни, кръчмата за старото дърво. Дори морето пратете срещу мен. О, кръчмата и старото дърво там, на гърба на дракона. Здравейте си. Аз съм чашата на Некстаркюс. Облаците се заключиха и входът в мен е забранен категорично. Павлов? Коназов? Мицов? Музиката пълнеше пространство и заселваше стаята с древни предания. Кроткия Исус на кръста. Лека нощ, приятели. Лека нощ, герой от моя измислен живот. Отдалечни си. Отнесе ме вятърът да безумствам от чужд хоризонт. Лека нощ, типове алкохолни репетитори. Кръговата на делници няма обратен път и пристигат само по навик и с малки вини и сухи извести. И зараждане, и смърт. Лека нощ, мои песни обесници. Лека нощ, звезди и морени. Щом завърши великото ни бездействие в едно разпятие, ще намерим спасение. Спасени ще сме. От себе си. Но светът е широк. Не само с 4 посоки. И в коя ли от тях съм аз, мои диви песници, и в коя ли ни чака печален нашия Бог? Бич с 1000 живи пъзълчета. Впиват се в душата ми, заселват я, по-празна става. Във всеки възел кукли, кутийки с глобки от конструктор, детето остаряло без въображение. Аз обитавам ничие пространство. Бягам от душата си. Бичът гъвкаво рисува, разгадавам фигурите, той плющи, пришпорваме нататък. Аз съм роб, помъкнал скален блок за своя лична пирамида. Аз съм роб, помъкнал скален блок за своя лична пирамида. За своя лична пирамида.
концерта има и друг повод за ръкопляскания. Това е, че поетът Робърт Леви днес има рожден ден и навършва 79 години. Не бе, 24. Да. Значи сега, 3-4, може да пляскате в такт. Раз, два, три. Ай, всички! Който празнува с мен рождения ми ден. Христо Павлов, Тутнар, и пръхосмокачка. И други неща. Плавници, да не изпусна. Плавници, надуваеми бюшек, топка. И закъснение с един час. Георги Корвазов, тромбон. Месая! Венци Месая Мицо! Радосвет Пънат Кукудов, привърженик на футболния отбор Местър. Георги Леви. Само той позна приблизително възрастта ми. Павлов ме направи по-малко. Сега ще ви кажа нещо много страшно. И да няма никакви шумове след това. Особено тихо. Много си ми съмнителен, така как тега. Не разбирам добре рудавки, аз Дами и господа, по-лев в пят. Моето следващия спектакъл е с него, но не идвайте, това много заобиколен. Това не е същото, което искам да ви кажа. Същото, което искам да ви кажа е, че всичко тук свърши. Това дето го правихме днес. Сега свърши. В този момент. Роби кърпата. Коя кърпа? Ай, къде си, бе? Чакай да се съпремното путне. И то дай му кърпата. Леко лапа да. Ти се дай му кърпата. Имам кълби. Кълбите. Пай си. Матас.